Здравейте хора, аз казвам Лори, а вие сте с Лори Стич. Днеска ще отворим пратка, но трябва някъде отгоре да ми падне. Така, да, това е. Ето я и пратката. Тя, опа, чай. Ето я и нея, тя е много голяма. И ще ви я покажа. Нека да я отворим заедно. Да я отворим. Хора, тая пратка. Оле, мале! Хора, това е пола. Май има и нещо нагоре. Но те са много мекички. Аз станах без думи. Сам да кажа, че се ги поръчах от Тему. Това не е за майки. В смисъл, като гледате това, се чудите, ма. За майки друг път. Значи, бях си поръчала и това. Сам да... Мега кют е! Ето го него с стърчите. Сега ще го отворя. Само някак си. Това е... Оле, то тук е много яко. Вижте го само колко е як. Много. Тук имаме още нещо. Май се сещам какво, ма аз вече си забравих. Ти като поръчваш 1000 неща, естествено. Това ще кажете, че е брутално. Това е за мен, да. Сега може би след малко ще обича. Ето, виждате. Има и... Омага, брутално. Много е як, си го носа. И тук е много яко. Вижте го. Ето сега. Това е уникално. И това. Значи, това и това също е уникално. Само няма нещо друго. Няма я бъдещо. Хора! Чакайте малко, вижте тук какво има. Има сърчица. И е брутално. Добре, сега. Ще го сложа на телефона си сега и до след малко.